Добър вечер! Лятото продължава. И като че ли не иска да си отива и отново ни засипа с температурни рекорди. Днес към 3 след обед бяха отчетени 6. Най-топло към този час беше в Русе 35 градуса. Утре отново ни очакват температури доста по-високи от обичайните за края на септември, между 30 и 35 градуса. Малко по-ниски ще са край морето от 23 до 25 градуса. До обяд там ще има облаци, но по-късно в следобедните часове ще се разсеят и небето ще бъде чисто с много слънце. Ще има слаб вятър, а морската вода остава с температура 21-22 градуса. С много слънце ще и в планините, и там ще е топло, на 1200 метра температурата ще е 23 градуса, на 2000 метра около 17. Вятърът ще е слаб от изток, атмосферното налягане ще е по-високо от средното за септември. Области от ниско атмосферно налягане има над Финландия и Испания. С тях е свързана и фронталната система, която на Балканите е като студен атмосферен фронт и е много близо до нашата страна, но до края на седмицата няма да ни достигне. Утре на Балканите летният сезон продължава, ще бъде предимно слънчево и виждате с високи температури. Над Северна Европа ще е облачно и дъждовно. На британските острови облачността ще е разкъсана над южните райони до слънчево, но температурите ще са по-ниски от обичайните. Слънцето често ще се показва и над Франция и Германия, както и над много места в централноевропейските страни. Над Испания и югоизточна Франция ще е хладно с значителни валежи, ще превали и в Италия, но слабо. У нас слънчевото и топло време ще остане в неделя. Понеделник източният вятър ще се усили и температурите ще започнат да се понижават. Ще се появят и облаци, но чак във вторник на отделни места в западните райони се очаква да превали. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!